Здравейте, аз съм Георги и добре са дошли в днешния епизод, в който ще играем Garry's Mod Escape from Pedover. Ако искате още такива клипчета, може да харесате клипа, да напишете коментар какво искате да има в канала ми и да се абонирате за канала ми. А сега приятно гледане. Така. Не съм педо, за съжаление. Его. Василео. Добре, брат. What the fuck? Ух! Пан мечката да изиска. Добре, братца. Така се надяваме. Една ли? О, не, две са. Едната е Раюга. Така. Какво беше? Едно пъле беше. Добре, добре. You can read the server rules by tapping. Добре. Е мечката. Искам само да знам къде. Както да ли при мен е, че е много лошо. Идват мечки. Мечка! Гадна, долна миризлива мечка. Ужас. Коста е. Търкващ балхар. Коста е търкващ балхари. Здравей. Василе. А не, това е Раюгата. Охо! Четвърта е тук, бе. Чмала. Между другото, ако искате още такива клипчета, може да харесате и се абонирате за канала. С камбанката, за да ме следите как качвам нов клип. И да получите първи известия. Раюга. Василео. На Раюгата бая трайхарди и май идва насам. Малко по безопасно разстояние. Остави, брат. Добре, 11 сме живи. Има една минута. Един е убил 8 човека. То с майма влияе. Shit. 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 Fuck. Не бе, брат. Не дей ме. Ой, няма никой. Така. Аз чуваме тук. Така, къде е мечката обаче? Нямам никаква идея и трябва да я следим, да се пазим от нея, защото ако ме прикопа тогава става лошо. Айде то 16 скоро, а сколко? Аз имам 0 от 0. Майко, ако му пусне мечка на Паралакс. След 2 рунда ще избираме. GPT. О, не, ужас. Я да видим.
Я да видим. Ко става, так? Мечка тук не виждам другаде. Втория балхарник май е под мапа. Жив ли е? Не, втория балхарник гони още. Ма не за... Опа! Така. Найс бе, GG. Кой ще се падне педало? И познайте, не е баткови Гошо. 31 човека накасала. Не знам. Така. Айде. Всяко. Гъдаш ми се. Мечка, мечка, фак, фак. Фак! Мечка, фак! Направо ме прегази. Така, я видим след като ма изтряскаха тъпте педота. Едната е там, кои са педота? 3 педота, защо 3 бе? О, ние защото сме 4 човека. GG guys. Защо 3 педота бе? Тръгнаха. Така да се надяваме. Дай да се надяваме да няма тук. О, мечка. Мечката ме гони! Помощ! Помощ! Гадна дона мечка! Намери си живот мечката па! Не, как бе? Как ще ме убиш бе? Всяко е... Point 4... Down and earn... Points... И е монстъра, бате! Влади, брат! GG. Така, мен ма интересува дали ще дойде. Бенди, мапи, Кой е Бенди, бе? Бенди край. Аре. What? Мога да виждам през кутиите. Какви са тия фейк кутии, бе, от? Така. Трябва да направим тъмнел. Споко, ще ти дам. I love you, you love me, in my head we made. I love you, you love me, in my head we made my name. Здравей. Здравей, брат. Мечката се отказва от нас. Мечка. Коста, Мечо! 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 Влади! Взех си 10 HP, брат. Нещо е също хилним. Мечо? Тук няма Мечо. Коста, брат. Мечо!
Влади. Бостренко. Я не... Васко е жив. Васко... Тони... Раюгата е жив. Тонито спектейтва. Пребакс. Пребакс. Добре, всичко е наред. Танцуваща гад! Мечо! Добре, мамка му. Опа. Ой, колко часа стана? Мечо! Мечо! Така, добре. Мазна, брат. Какво става, брат? Мечо! Влади? Брат, имаш нужда да поговорим. Влади, брат. What? Не, Влади. Влади. Лошо куче. Лошо куче. Лошо куче. Чема. Лошо куче. Лошо куче. Лошо куче. Ей! Флати. Флати. Коти го замами. Той куче! Отказа се. Отказа се. Мърша. Отказа се. Отказали са. Последните 15 секунди. Имаме ли ДП-то? Да. Много е слаб това. Бостренко. Къде е мечка? Мечо. Мечо. Умра! Без майката, брат.